щастлив. А какво търсите вие, жените, в нас, мъжете, аз не мога да ви кажа, би трябвало вие да кажете. Да, телефоните са отворени и чакам нашите слушателки да се включат и да кажат всяка минута. Защото аз естествено, че физическа привлекателност, че материално състояние, че нали, обща култура, естествено, трябва да е малко по-височка общата култура. Но пък... Вижте какво, любовта е изконна тя от векове. Така че... Аз не мога да разбера какво ще има обществото едно време, че на марксизъм, ленинизъм, семейството, клетка на обществото, не знам какво. Защото този сайтът преживява и усещам, че има любимостта във вашата връзка на това, което казахте. Добре, но мъжа също може да дава това нещо. Единственото, което ми направи впечатление е, че казахте увереност. Ами, според мен всеки един... Не бъде увереност, да няма тук зависимост. Тоест всеки трябва да е цяла завършена личност и да... Той да може да съществува и без другия, а да е негов избор да бъде с определен човек, защото го обича. Естествено, да. Увереност може би имате предвид